Съзнанието е силата да управляваш съществуващите си мисли, като ги пренареждаш спрямо чувствата, които ще те привържат към радост. Стремежът към радост е от сърдечния център, но съзнанието променя съществуващите мисли, като има силата да установява нови привързаности между чувствата и преживяванията, които отразяват тези чувства, както и да пренарежда старите. Мислите от малкия аз са ограничаващи и смаляващи силата. Съзнанието е ръководител на мислите и чувствата от малкия аз и ще ги преобразува от ограничаващи в уравновесяващи. Съзнанието води силата ти в съответствие с привързаността ти към щастие или тъга. Ако малкият аз те ограничава в тъгата, съзнанието ще те промени, ако се научиш да го привеждаш в съответствие с нуждите първо на личностната си същност, а после и на голямата ти същност. Съзнанието е сила за събуждане и промяна към радост. Ще се променяш към радост, когато си в съответствие с нуждите на същността ти, към привързване, към взаимност и обич и продължаване на обмена с хората, с чувствата, които съдържат съчувствие и съпричастност. Съзнанието е твоят път за разширяване към голямото, общо щастие на цялото. Щом съзнанието се променя към същността на голямото аз, се променят и съмненията, като се преструктурират в вяра в човешката ценност и сила за радост. Виж всички видеа от универсална духовна система щастие тук.